Приятели искат да им направим клипче с уточнение, нали, кое как се прави. За да направите елипсата по-дълга, трябва да знаете, че тази ръка, дясната, например, или лявата, с която режете, тя върви хоризонтално от лакътя напред, страни, а не така. Значи движението е във вид на дъга. Второто, което е важно, за да стане по-дълга елипсата, трябва този калем или каквата е да е клонка, нали, където ще я присаждате, да е колко се може по-ниско напред. Тогава от дръжката, където е острието, и излизате на върха. И едно резане, едно движение напред се правите, това е. И ето го как е станало. И като върви ножката, тя показва, ако има някъде нещо отклонение. Ето го как е направено. Отзад непременно едно такова скосение правите, за да се открие проводимата тъкан, когато се налага да калусира. От тук калусира най-правилно и не позволява да се отчепи калема. Другото, което е, вече за езичетата, ножката се държи с двата пръста тия така. С другите два пръста държиш дръжката на ножката. Калемчето, пръста е тук, другия показалеца е отпред. Опирате палеца и освобождавате вече, само с тия два пръста държите. Първото нещо е перпендикулярното засепване на кората. Усещате, че е захапало. И сега изправяте и прибутвате напред. Движението, ножката върви напред, не надолу, така, към ръката, а от върха на там. Следващото, ето го пак. И получавате това, което трябва. Дай го на пауза. Ето го и калемчето. Върви и показва. Ножката показва. Тя върви право. Затова трябва ножката да бъде винаги точена по един особен начин. Не както завода го прави. Тази ме е от дядо ми нататъка, от старите години. Същата работа правите и на калемчето, например. Ето го захапването, пръстите са много важни. Тия два пръста държат палеца и движите ръката. Пръстите, след като е захапало с едно, че загребате с лъжичка нещо да ядете и пазите да не се разлее. И изправяте. Върхът тръгва напред. И върви. И колко върви, той дава този срез. Втория срез също.